Така, здравейте хора, днес ще задаваме тия момчета въпроси. Значи, кой е написал история среднобългарска? Добре, а на кой е кръстена азбуката, кирилицата? На кой... не на Кирил. Не, на Свети Кирил обаче е създаден от... забравя, кажи го, бе. Кирил и Методий, От Кирил и Методий. Да, Кирил Методий, ама се води, че главно е написано от Кирил. Нещо такова. Не, написали смисъл, да, така да го кажем. Добре, кажи ми какво е нок, питах какво е нока и какво е нок. Нок, най-малко общо трябва. Добре, влизаш в една стая без стоки, вътре има клечка кибрид, дървена камина, свещ, кое ще запалиш първо? Камината. Как камината? Е свеща. Тоест ти им казва, че ще запалиш първо свеща, а ти? Камината. Как? Кибрита. Тоест първо клечката кибрид трябва да кажеш. Добре. Кажи ми какво е водород? Водород, кажи ми, че Водород е молекула. Да. Добре, бе, ти ми кажи нещо по-лесно, ще питам. Кой е Майкъл Джексън? Майкъл Джексън е звездата на попа, краля на попа. Добре. Вчера разбрах, че има седем. Тогава Азис кой е? Ази се краля на българския поп-фолк. Добре. А знаеш ли кои са създателите на Лава Бея? Ази студио. Добре. Кои са създателите на Анди Студио? Майка и баща и Браво, момчета.